Аз съм Христо Джеферлиев и съм управител и собственик на Salex. Salex е компания, която се занимава с търговия с материали за мебели и имаме почти 30 годишна история. Причината, поради която тръгнахме да търсим различно решение от това, което имахме, е лошото качество на материалите, които доставяхме с акрилно и кристално покритие. Имахме много желания, които Бюркле трябваше да изпълнят. Нямаме никакъв опит в това начинание. Съответно, искахме да може да правим всичко и по много. Искахме да можем да лепим тънки материали, искахме да можем да лепим дебели материали, искахме да можем да лепим от листи, от ролка, и хапили, и акрили, и абсолютно всичко. Нямаме опит, искаме всичко и по много. Първата причина е изключително добрата презентация, която ни беше направена на щанда на Лигна през 2019 година. Втората причина е много професионалното поведение на хората, които наконсултираха през цялото време. И третата причина е, че можахме да видим работещи линии при клиенти на Бюркле. Ние сме изключително доволни от проекта, който изпълнихме заедно с Бюркле. Постигнахме най-важната си цел, а именно да произведем възможно най-качествените плочи. Много сме щастливи от това, което получаваме в момента. Ние през цялото време получавахме подкрепа от тях. Всичко каквото си оговорихме, всичко каквото се договорихме е изпълнено точно. И в момента продължаваме да получаваме най-добрата възможна подкрепа от тях. Ние сме изключително щастливи от приключения проект с Бюркле. С удоволствие бихме им се доверили отново.